Драги Шахрисадра, Сирли Емри, Уахлюк да Тамили Саня, в Кахо Каули. Днес трябваше да говоря за 99-то име на Аллах, Ас Сабур, но по-рано сестра Хава говори за него в 31-и епизод. Така че, ако очаквате това име на Аллах, то може да го потърсите назад в епизодите ни за 99 имена на Аллах. Но днес ще говоря за името Алхабир, което всъщност е 31-то име подред в списъка и се превежда като сведущия. То се споменава 45 пъти в Корана. Ще ви прочета и един аят от Корана, в който се споменава това име на Аллах. Той е в 66-та сура, 3-я аят. Казва се следното. Рече, съобщи ми го всезнаещия, сведущия. Както виждаме тук, дори тези две имена на Аллах са споменати заедно, именно всезнаещия и сведущия, за което говорим днес. Аллах е сведущ за абсолютно всичко, което се случва на този свят. Той знае всичко, което е свързано с всеки един човек, с всяка една държава и с всички хора, които някога са били родени, които са родени и живеят днес и които ще живеят до съдния ден. Също така Аллах е сведущ за нещата, които се случват във всяко едно небе, което е създал, във всеки един свят, който той е създал, както и в отвъдното. Наистина при Аллах принадлежат всичките знания за всичко, което той е сътворил. И често хората се питат, когато се случва нещо лошо в техния живот или в тяхната държава или в техния умет, те се питат, о, Аллах не вижда ли, не знае ли, не вижда ли какво се случва, защо трябва да страдат хората и започват да си задават едни такива интересни въпроси, но разбира се, че Аллах знае, разбира се, че Аллах вижда абсолютно всичко, което се случва, той е сведущ за абсолютно всичко. И това, че изглежда, че Аллах понякога не прави нищо, съвсем не е така. Защото Аллах знае неща, които всъщност ние не знаем. Той знае по какъв начин да изпита всеки един човек или нация или умета ни, за да може да види доколко е искрена нашата вяра, доколко е силна тя, доколко е силен дори даден индивид от нея. Така че всичко, което се случва, е с позволението и мъдростта на Аллах. Аллах може да промени всичко, разбира се, за секунди. Той може да направи от хората, които са потиснати в момента, да им даде техните права на секундата, тези, които са потиснати, потисници, да ги осъди на момента, да ги накаже в дадения момент, но Аллах виждаме, че много често не прави това, защото понякога Той ни оставя ние да се справим с тези задачи. Да покажем своята твърдост, да покажем своята смелост, да покажем своя характер, своята вяра. И в това има огромна мъдрост от Аллах Субханаха ва Тааля. Така че нека не задаваме тези въпроси, а да знаем със сигурност, че Аллах вижда и знае за абсолютно всичко, което се случва някъде. Той бди над всички хора и над всички обстоятелства и той може да промени абсолютно всичко. Но понякога е нужно и ние да се променим. И затова Аллах може да забави своята подкрепа или поне така да ни изглежда на нас, докато всъщност неговият план, разбира се, е винаги най-добрия. И той е сведущ за абсолютно всяко нещо, за абсолютно всяка злина, която един човек може да кори срещу друг или една държава срещу друга. Така че нека да знаем това, нека да бъдем сигурни, че Аллах е сведущ и знае абсолютно всичко. И когато ние знаем това качество на Аллах Субханаха ва Тааля, ще живеем един много по-спокоен живот и ще бъдем много по-сигурни в нашите действия и във всичко, което правим. Защото ще знаем, че Аллах никога няма да ни изостави и няма да ни натовари с нещо, което е непосилно за нас и което не можем да преодолеем. Но в същото време, за да преодолеем дадените препятствия, ние трябва наистина да се уповаваме на Аллах, да знаем, че най-напред ние разчитаме на Него. А след това и на собствените си сили, и на останалите хора около нас, и на останалите обстоятелства. Така че, нека винаги да знаем, че Алхабир, той знае абсолютно всичко, което се случва. Той е сведущ за всяко едно нещо. Затова, нека да се стремим и ние. Когато имаме информация за дадено нещо, когато знаем, че можем да помогнем по някакъв начин, когато знаем, че можем да действаме за подобряването на живота на
човека до нас или на собствения ни живот, на собственото ни семейство, то нека да се опитваме да го направим. Защото Аллах знае за нашите способности, знае за нашите обстоятелства и в съдния ден всеки един от нас ще бъде питан за това, което е направил или дори за това, което не е направил. Ассаляму алейкум, рахметуллахи, баракатуху.